Здравейте, уважаеми сънародници! Намираме се в една сграда, в която и друг път съм идвал и съм ви показал това, което е съхранявано вътре в нея, но смятам, че колкото и пъти да направя нещо ново по въпроса, винаги е полезно и винаги ще бъде изключително занимателно. Защото става дума за нещо уникално. Намираме се в сградата на Института по история на българската емиграция в Северна Америка, в Съединените щати и Канада. Тя се намира в Гоце Делчев, Благоевградско, България, и съхранява цялата документация и целият архив на българската емиграция, която се е заселила още в края на 19 век и до ден днешен живее в територията на двете северноамерикански държави, Съединените американски щати и Канада. Тази сграда приютява делото на живота на един човек. Това е доктор Иван Гаджев, Бог да го прости. Един незабравим велик българин, който емигрира през 60-те години в Съединените щати по политически причини, бяга от комунистическия режим в България, след което се заселва там и става активист на Македонската патриотична организация, която на свой ред е най-старата българска емигрантска организация, действаща и досега в чужбина. Постепенно той осъзнава, че спомените и архивите на хората, които са изградили български организации в щатите в Канада, започват да отминават в небитието и решава да посвети живота си на събирането на тези архиви. В продължение на повече от 30 години Иван Гаджев бавно, постепенно, упорито и неотклонно събира всички български архиви на българските църкви в Съединените щати и Канада, български организации, на личните архиви на българските дейци, цялата кореспонденция между българските организации и официалните американски и канадски власти. Въобще всичко, което може да се представите, че по някакъв начин представлява интерес за нашата национална история за българите в Съединените щати и в Канада. След началото на демократичните промени той се прибира в България, пренася целият архив тук, за да е тук на сигурно място, в България, в Гоце Делчев, родния си град, но преди няколко години, за съжаление, се спомена. Тъй като неговите наследници живеят за постоянно извън България, те пожелаха този архив да бъде предаден на България, но българското правителство вече повече от 4 години отказва да вземе този архив. Знаете ли с какъв мотив? Няма пари. Правителството на Борисов, правителството на Каракачанов отказва да даде сума за този безценен архив. Между другото, той наистина е безценен. Тази дума няма цена. Защото ще ви покажа неща, които са уникални. Те са само единствено тук, няма ги никъде другаде и не могат да бъдат намерени на друго място. За националната памет цена няма. И е безкрайно неприятно и жалко и цинично да видиш как държавни чиновници подхвърлят уникални документи и се опитват да намерят цена за безценното. Какво имам предвид? Заповядайте, ще ви покажа. Като начало тук, в тази сграда, ние се намираме в момента в мазето, се намира това, което е останало от старите български църкви. В Съединените щати в Канада започна да се строят църкви български, още в началото на 20 век. Съответно, ето може да видите тук, се намира това, което е оцеляло, защото една част от тези църкви в последствие са унищожени, разрушени и от тях почти нищо не е останало. Това, което е останало, може да видите тук. Тук е църковната утвар от първите български църкви. Тук може да видите богослужебната литература, която една част от тази богослужебна литература пътува един път от България за щатите и за Канада, след това е върната обратно тук, и която почти няма книга, която да е на по-малко 150 години. Тук може да видите нещо наистина уникално също. Това са тухли от българските църкви. Ето това тук е от първата българска църква в Съединените щати, която е направена в град Гранит Сити, щата Иллинойс. Църквата се казва Свети Свети Кирил и Методий. От тази църква останала тази тухла, която всъщност единственият спомен за нея, като разбира се изключим една част от църковната утвар, която е тук. Тези неща, които са съхранявали, така да кажем, религиозното обаче самосъзнание, религиозното чувство на българите в Съединените щати и в Канада, далеч не са единственото и даже не бих казал и най-ценното нещо, защото има много, много по-важни и по-интересни неща. В мазето на архива, всъщност в самия архив, сам по себе си, се намира огромен свод от материали. И вие може да видите за какво става въпрос. Това е само една малка част
аз няма да имам възможност да ви покажа целият архив, просто защото той е огромен. Ще се сръчим само върху мястото, където са документите, където е документалната част. Архивът наистина е огромен. Тук има десетки хиляди, да не кажа стотици хиляди архивни единици, които между другото все още не са обработени напълно и които представляват огромен интерес. Миналата година в продължение на 3 месеца тук работиха специалисти от Българския държавен архив. Те казаха, че това място трябва да бъде съхранено за българска държава и за българска национална памет. Тяхната препоръка беше държавата да го купи по най-бързия възможен начин. Това обаче не се случи, защото казах ви защо. Започнаха пазарлък. Борисов и Каракачанов са силни, когато трябва да дават пари за каквото и да било друго. Но когато става въпрос за опазването на националната памет на България, елате да видите какво имам предвид също така. Тук може да видите само като извадка, примерно, нещо, което в България го няма. Това е първият българо-английски речник, който е издаден в Съединените щати. Който е издаден през 1913, ако не се лъжа. Да, точно така. Ето, вижда се. 1913. И е направен за българите в щатите и в Канада, които естествено в България няма как да знаят английски, тъй като тогава той не се е преподавал в български училище. Тук може да видим първите българо-американски алманаси, които са излизали. И които са излизали като притурка на вестник Народен глас, който пък е един от най-старите български вестници, излизал в Съединените щати и в Канада. Този е от 1918, този алманах, който виждате тук. Този е от 1922 година. Той съдържа всичко за българите, което е полезно и което би могло да им свърши работа за българите в Съединените щати и Канада. Най-интересното е отзад, когато видите рекламите. Рекламите на хората, които всъщност са си плащали реклама вътре, по-скоро за да могат да бъдат, така да се каже, спонсори, отколкото не, че нещо друго не трябвало. Ако погледнем, ще видим много интересни неща. Виждаме българска бакалница и месарница, която е собственост на Наум Белков и Васил Ставров. Забележете, от село Брезница, Косторско. Днес село Брезница, уважаеми сънародници, се намира на албано-гръцката граница. Гърците отричат там въобще да са живели българи, а пък днешните наши приятели в Македония наричат тези българи македонци и твърдят, че те никога не са били такива, но както виждаме, хората, които са селници от това село, са си основали магазин, който са кръстили българска бакалница и месарница. По същия начин стоят и нещата. Ето виждаме, между другото, тези български алманаси са уникални, защото може да видите единството на българската нация в единството на нейната емиграция навън. На едната страна виждаме реклама на български салон и гостилница на Дочо Василев от град Силистра. Ето вижда се. На другата страница виждаме българо-македонска бакалница, месарница и дрехарница на Ново Марковски от село Косенец, Косторско. Точно на две страници се вижда единството на българската нация. Между другото, от друга страна е същата работа. От едната страна виждаме суджукчиница, кафене и стаи за спане на Иван Воденичаров от село Ришак. Предполагам, че това е Орешак. От другата страна виждаме българска браснарница на Александър Терзиловски, отново от село Косенец, Косторско. Както казахме, Косторско днес, за съжаление, този хубав български край се намира в Гърция. Да не говорим за вестниците. Единствено и само тук в България може да видите най-стария български вестник, излизащ в чужбина и до ден днешен. Той се казва Македонска трибуна. Ето това е негов брой, който е от 1957 година. Течение на Македонска трибуна от 1957 година. Погледнете, вижте каква е статията, която се вижда на първо място. Живота в България. Нашите сънародници, живеещи там, не са искали да загубят връзката с България, макар че точно 1957 година е разгара на студената война и точно тогава желязната завеса слага кръст на всякакви видове комуникации и контакти между българите от Съединените щати и Канада от една страна и майката родина България от друга страна. Нека да продължим обаче, за да влезем вече в света и светих на самия архив. Т.е. място, където се пазят най-ценните документи. Може би повечето от вас са чували за Иван Михайлов. Това е легендарният водач на Македонската революционна организация ВМРО. Това е най-силната българска национална революционна организация, съществува в нашата история. Тези, които са запознати с историята, знаят, че Иван Михайлов не оставя архив. Той е бил изключително
стриктен в опазването на тайните като един изключителен конспиратор и революционер, и точно поради тази причина той е държава и настоявал неговият архив да не бъде запазен. Обаче, благодарение на усилията на Иван Гаджев, това, което е оцеляло като негова кореспонденция, като негови препоръки, негови писма, негова документация, всичко това е запазено и се намира тук. Аз ще отворя само един от многобройните шкафове, искам само да видите за какво става въпрос. Всичко това, което виждате, а ние ще заобиколим от другата страна, също толкова много, голямо, помещение голямо, всичко това, което виждате тук, толкова обемно, е пълно само единствено с документи. Нека да видим сега една част от документите. Един само от материалите, които може да отворим, примерно да кажем. Това е свързано с Иван Михайлов. И това, което виждаме тук в момента, са писма на Христо, на Иван Михайлов до Христо Низамов. Христо Низамов е един от най-известните български емигранти в Съединените щати, дългогодишен активист на НПО, които обхващат период от 10 юли 67 до 10 декември 82 година. Като може да видите, писмата, които са набирани лично от Иван Михайлов. Може да видите неговия подпис. Ето. Подписа на Иван Михайлов. Забележете, запазени са дори и пощенските пликове, които са служили за изпращане. Забележете начина, по който подписва някой от писмата си Иван Михайлов. Здравей! Както цар Симеон, така и в кореспонденцията на български революционери, изразът здравей, който ние сега имаме като, така да се каже, обращение при запознаване, при начало на разговор, здравей всъщност означава на старобългарски бъди здрав. Така българите са започвали и завършвали разговора си. Такава е била кореспонденция на цар Симеон с цареградския патриарх Николай Мистик, между другото. Така български революционери са завършвали своите писма. А забележете тук инициала Р. Това инициал, че всъщност е от псевдонима, революционния псевдоним на Иван Михайлов Радко, а тук може да видите вече той се е подписал и като Радко. Писмото от 68 година. Излишно е да ви казвам, че тези документи тук наистина са безкрайно ценни, защото просто други такива няма. Истината е, че нека сега само да го сложим на точното място. 256, 7, 8, 9. Нека да продължим обаче с нашата импровизирана обиколка. Тя, пак повтаряме, много кратичка, защото колкото и да говорим, тук можем да говорим, и да показваме неща до утре. Няма да успеем да опишем всичко. Искам само да ви покажа на финала. Споменах няколко пъти Македонската патриотична организация. Това е най-старата българска емигрантска организация в Съединените щати, създадена през 23-та година, т.е. преди почти 100 години в Съединените щати. Сега искам да ви покажа нещо, което наистина е уникално. То всъщност, изтърках малко тази дума, всичко е уникално тук в този архив. Това, всъщност 22-та година е създадена на НПО. Това е протокола на първия централен комитет, избран на 18 октомври 1922 година. Първият централен комитет на Македонската патриотична организация. Тоест, това е протоколът, ето вижте, протокол номер 1. На първият конгрес и на първия централен комитет на Македонската политическа организация, Македонската патриотична по-късна организация, най-старата българска организация в Съединените щати и Канада. Ето вижте как започва днес, 18 октомври, Централният комитет на македонските политически организации има първото си свое заседание със следния дневен ред. Първо, разисква се относно агитационна обиколка и реши да се подкачи на 20-ти того, т.е. 20-то число, като предварително се изпрати окръжни на всичките организации, за да имат съобщение за решението по този въпрос и същевременно да се обнародва в Народен глас. Народен глас, това е най-популярният български вестник тогава. И след това продължаваме надолу с всички останали решения. Тук продължава следващия протокол.
С подписите, между другото, на председателите и на председателя, касиера и секретаря на НПО. Тези неща са наистина много важни и безценни, защото днес, примерно, само едно мога да кажа защо. Днес македонската историография обяснява, че тези хора, които са писали тези неща, които са правили тези организации, които са създавали тези документи, са се чувствали като македонци. Само че тук, със своя подпис, те са ясно казали и категорично заявили, че са българи. Всъщност, българин и македонец е едно и също. Или ако трябва да съм по-точен, всеки македонец е българин, но не всеки, българин е македонец. Нали? Както и всеки, да кажем, доброжанец е българин, но не всеки българин е доброжанец. Уважаеми сънародници, намираме се в едно място, което е, меко казано, светиня за българската история. Меко казано, светиня за български национален дух. На мен ми е много болно и изключително мъчно и тъжно за това, че всъщност тук, вместо да кипи усилен труд и това място да бъде част от един български национален държавен архив, в момента собствениците, наследниците на фамилията на Иван Гаджев, полагат кански усилия, за да могат да задържат все пак всичко това, което виждате, в порядък. Архивът, между другото, е безупречен. Няма как да ви покажа, да видите, но има климатична инсталация, която съхранява тези документи тук в перфектно състояние. Такава климатична инсталация има само в другите държавни архиви. Сградата е пригодена за всичко, което би трябвало да бъде пригодена като един архив. Единственото нещо, което липсва, е желанието на българското правителство. Но, както каза един мой приятел, с който говорих наскоро по този въпрос, тъй като за мен това не е много болен и много важен въпрос, той каза: виж, ти не виждаш, че хората, които направляват, не се интересуват от българите в България, ти искаш да се интересуват от българите в чужбина. Искам да ви кажа, че преди да почине, доктор Гаджев имаше разговори с представители на македонското правителство, които искаха да купят този архив за милиони долари. Доктор Гаджев им отказа. Представете ли си за какъв човек говорим и за какво нещо всъщност говорим? И когато видиш как един българин отказва да продаде паметта си, достоинството си, честта си, а следващия момент това го прави българското правителство, с лека ръка, нехайно, без даже да се замисли, какво ти остава? Освен да кажеш едно. Крайно време е ние, българите, да управляваме собствената си държава и да направим така, че нашата памет и нашето достоинство да бъдат опазени за бъдещите поколения. Защото това място тук е храм на българщината. Този храм на българщината трябва да продължи да бъде в ръцете на българската държава, за да може да идват, да го виждат много хора и да стане едно от местата за поклонение дори на българската емиграция. Това обаче зависи само единствено от вас. Ще ви кажа защо. Защото докато вие сте пасивни и не участвате в активния политически процес, докато вие не дадете възможност на самите себе си да повярвате в себе си и да направите така, че дадете възможност на други като вас да управляват държавата, нищо от това, което аз... Винаги съм смятал, че ние сами ковем съдбата си. Това, всичко, което казах, че може да стане, може да стане. Едно от условията, разбира се, е Възраждане да участва в управлението или Възраждане да управлява България. Това нещо обаче зависи само единствено от вас. Ние това, което можем да правим, ще го правим и няма да спираме да го правим. Помагали сме тук, ще продължим да помагаме и ще подкрепяме хората, които пазят този архив, докато един ден държавата ни се влезе в функцията и не започне да го